Какви методи са използвали хората преди време за консервиране на храна? Чувала съм, да. Да ги изброя. Ако се сещате. Компот, нали, с захар в буркан, преваряване. Трошия с аспирин. А когато са нямали аспирин? С сол, цет. Да. Знаете ли какви методи са използвали преди време за консервиране на храна? По какъв начин? Може би се варяли в някакви казанчета. Какви са естествените материали, които хората преди време са използвали за направата на боя? Например, за рисуване, за боядисване на яйца, на плътове, прежда. Използвали се люспи от лук, цвекло, също може и черупки от орехи също пускат боя. Добре. Цвекло, лук, цвекло, не знам за моркови дали става, но може би... Доколкото знам, са си добавяли боя от различни естествени източници, листа от орех знам, листа от лук, различни цветове и са ги изваряли. По този начин са потапяли каквото искат да боядисат в тези отвари. За яйца знам, с куркумач се използва, с червен лук може, цвекло. Нещо зелено, например, съм виждала с някакви зеленолистни зеленчуци. Друго за момента. Изчакай секунда. Знам също за прежда специално съм виждала моите баби и дядовци с зелени орехи. Са боядисвали такива дрехи. От какви материали са правили, например, ежедневни предмети? Дърво, глина, предимно дърво и глина. Да, добре. И метал е имало, но не толкова. Предполагам, че е имало различни майстори във всяко населено място, които са изработвали тези неща. Да. Не знам дали всеки е можел да си ги направи сам. Преди доста често са се използвали, доколкото знам, глина, с която са се направили абсолютно всичко. Чини, чашки, гювечета. Предполагам, от стъкло са се правили, както и днес. Така доста неща, които да помагат в ежедневието. Добре. И от дърво, разбира се, също за дърво, за бъркалки. Даже сещам, виждала съм как едно време са правили стари такива лъжици, бъркалки и дъски за рязане.